Община Велико Търново затвърждава финансовата си стабилност. Добър вечер, вие сте с новините на ТВН на 2 май. Аз съм Ина Виденова, ето и част от акцентите от днешния ден. Бюрото по труда във Велико Търново отчита засилен интерес към програмата «Родители в заетост». Цивилни мъже и жени от цялата страна преминаха военен курс на обучение в Националния военен университет Васил Левски. Бюрото по труда във Велико Търново отчита засилен интерес от семейства и безработни към програмата «Родители в заетост». Три пъти повече са кандидатите за платени детегледачи по държавната програма, отколкото са заявките от семействата. По време на първия прием за програмата «Родители в заетост» са подадени 28 заявления. 15 от тях са били одобрени и 14 детегледачи са започнали работа. Скоро приключи и вторият прием на документи. Прием на заявления по схема «Родители в заетост». Подадени са 13 заявления от родители, които чакат одобрение за включване в схемата. В сравнение с първия етап, подадените заявления от родители са с 15 по-малко. Подадените и одобрените заявления от безработни лица за детегледачи са 47. По-малкият брой на подадените заявления през втория етап е нормален, защото по-голямата част от желаящите са кандидатствали още при първия, обясни Обрешко Нечев. По думите му, интересът е голям, въпреки че работещите получават минимална заплата. Логично е, защото тези, които са имали нужда и са имали интерес, са кандидатствали при първия прием, втория вече е по... Задоволени са потребностите. Процедурата «Родители в заетост» цели да улесни достъпа до пазара на труда за родители, отглеждащи деца до 5 годишна възраст, които не посещават ясла или градина. Детегледачите получават минималната работна заплата. Община Велико Търново затвърждава финансовата си стабилност. Това стана ясно по време на заседанието на Великотърновски общински съвет, част от което беше приемането на касовото изпълнение на бюджета за миналата година. За поредна година събираемостта на местните данъци и такси расте, а за 2017 приходите достигат близо 20 милиона лева. Те са с 2,3 милиона лева повече от планираните. 3,3 милиона лева са събраните стари данъчни задължения. Добрата тенденция позволява запазването на ставките на местните налози поне до 2020 година. Просрочените задължения на общината намаляват с 47% спрямо 2016 и възли на едва 2% от годишните разходи. Резултатите на местната администрация показват, че се разполага с добра експертиза относно планирането, управлението и оптимизирането на приходите и разходите. Стабилността в финансовата рамка е същността на добрата финансова политика, да се залагат и изпълняват реалистични финансови приходи. Около това мнение се обединиха местните парламентаристи. 13 цивилни мъже и жени от цяла България преминаха военен курс на обучение в Националния военен университет Васил Левски във Велико Търново. Младите хора се записаха по собствено желание и бяха подбрани от военните окръжия. След едномесечния курс те ще бъдат зачислени в резерва на българската армия. 13 цивилни граждани, които никога не са служили в армията, изявили желание да преминат военно обучение. От един месец младите хора са във Велико Търново и вече умеят да стрелят, да хвърлят гранати и да спазват бойната тактика на командването. След като преминат основните занятия по различни видове дисциплини, тактическа подготовка, строева подготовка, огнева подготовка, занятия по ядрена химическа и биологическа защита, общо 10 дисциплини, накрая полагат изпити и завършват обучението с полагане на военна клетва. Най-младият курсист е 20-годишната Памела Митева. Момичето учи за акушерка, но след обучението в НВУ е категорична, че иска да продължи развитието си в армията. Да съм тук по-ми харесват, колкото да учи за акушерка. И предполагам, че ще съм в тая област. Няма да съм в медицинската. 21-годишната Катерина Кърчева от Бургас е по майчинство, но е решила да се отдаде за месец на българската армия. Твърди, че се справя, въпреки че физическите занимания са тежки. Понеже никога не съм тренирала и това ми се случва за първи път, за това. Винаги съм го искала, винаги ми е харесвала униформата, оръжията, абсолютно всичко в армията.
Сред курсистите имаше също учител по физическо възпитание, както и IT специалист. Най-възрастният доброволец се оказа 36 годишна дама. Всички обучаеми са преминали медицински прегледи и не са осъждани. Сега им предстои зачисляване в резерва на българската армия. Полицията в полски Трамбеж разследва случай на хулиганство, извършено от служител на частна охранителна фирма. Вчера 41 годишна жена от града е подала сигнал, че същия ден в село Орловец, в близост до военното поделение, докато празнували с семейството и приятели, до тях спрял джип на охранителна фирма. От него слязал един от служителите и ударил през лицето съпруга на жената. От проведените до момента действия по разследването, униформените са установили, че ударът е нанесъл 28 годишен горноряховчин. Той посегнал на потърпевшия, тъй като бил минал през охранявани от фирмата посеви в землището на село Стрелец. По случая е образувано досъдебно производство. Увеличават се таксите за регистрационни табели на автомобили с номера по избор. Промените бяха одобрени и гласувани на днешното заседание на Министерски съвет. Предложението за по-високите такси се обсъжда от няколко месеца. Те са част от корекциите в тарифа номер 4 за таксите, които се събират в системата на Министерство на вътрешните работи по закона за държавните такси. Становището на министрите е, че предлаганата услуга е специална. Причините за увеличаването на таксата са засиленото търсене на такива номера и техният ограничен брой, което би довело до невъзможност за изпълнение на тази услуга. Таксата за ползване на табели с регистрационен номер с 4 еднакви цифри се увеличава от 1000 на 1500 лева. За регистрационни номера с комбинация от цифри, както и за регистрационен номер с комбинация от 4 цифри по желание, ще се плаща по 300 вместо досегашните 30 или 50 лева. В тарифа номер 4 ще бъде създадена изрична разпоредба, с която се регламентират такси за съгласуване на проекти за сигнално-охранителни и известителни системи. Предвиждат се и други промени, които ще засегнат таксите, събирани по закона за движение по пътищата. Национален турнир по всестранна езда събира в Русе клубове от цялата страна. Турнирът е за деца и млади ездачи. Турнирът се провежда на хиподрума край Русе. Предизвикателство за участниците са обновените трасета. От състезателите се изисква максимална концентрация, опит в дисциплините и познание за уменията на коня. Критериите са в три аспекта, като дисциплините, които упражняват всеки тандем ездачи кон, са обеска в първия ден, във втория ден крос-кънтри, който наблюдавате в момента, мъртви препятствия, непадащи, преодоляване на скорост с ездачите и коните и третия ден същите ездачи и кони падат, скачат така наречените падащи препятствия, известния конкури пик на по-голямата маса, които наблюдават конния спорт. Състезанието протича в рамките на 3 дни. Във всеки от тях се трупат точки. Състезателят получил най-малко наказания от упражненията става и шампион в съответната категория. Илян Искаров допълва, че са нужни доста тренировки, за да се постигне успех. Смятам, че около 7-8 месеца коства началната подготовка и още около 7-8 месеца следващия етап, за да влязат състезания. Тоест, един интервал от година е достатъчен децата, 12-14 годишните, първите нива, да могат да участват в този тип състезания. Тайната за този спорт е в това ездача да познава добре характера на коня. Коните проявяват характер, естествено, и не със всеки кон са съгласни да правят всяко, със всеки ездача съгласни да правят всичко, което им се предлага като задачи, но по принцип шанса да се впуснем в приказки и легенди е много малък, когато става въпрос за спорт. Със състезания от този тип, възрастните състезатели предават щафетата на по-младите, а за тях това е добър старт за следващите състезания от сезона. И в края на емисията ни поглед към по-важните международни новини от 2 май. Жилищна сграда в Сао Пауло се запали и се срути до основи. Има жертви. Междувременно един човек е убит при стрелба в Лондон, а протестиращи блокираха централните улици на Ереван. Следват подробностите за тези и други новини от света, събрани в хроника. В
45 души може да са загинали в резултат на пожар, обхванал многофамилна сграда в бразилския мегаполис Сао Пауло, съобщава най-голямата бразилска телевизия Глобо. Първоначално информацията беше за един загинал и трима изчезнали при пожара. Последните данни отчитат регистрациите на жителите в сградата, но това не означава, че всички са под отломките според телевизията. Сградата се запали през нощта срещу вторник и се срути изцяло. Огънят се е прехвърлил върху близката многоетажна сграда, но пожарникарите са успели да ограничат пламъците. Според предварителните данни, причина за пожара може да е семейна разправия. Двойката се карала край огнището за готвене с спирт. Жената бутнала мъжа в момента, в който той сипвал спирт в огъня и дрехите им се подпалили. Двамата са успели да се спасят. Един мъж загина, а друг е пострадал тежко след стрелба в Лондон. Неизвестни лица са открили огън късно с нощи в северозападната част на британската столица. При престъплението са пострадали двама души, които са приети в местна болница. Единият от пациентите е починал от раните си в здравното заведение. Другият е с опасност за живота. От лондонската полиция съобщават, че причината за инцидента все още не е ясна, но е в процес на изясняване. По данни на властите в Лондон, починалият мъж е 59-та жертва на стрелба от началото на тази година. Той 9 души са задържани след първомайските безредици в Париж, съобщи Франс Прес. Младежи с качулки и маски на лицата разбиха закусвални и подпалиха няколко автомобила, след като се присъединиха към традиционната първомайска демонстрация на Съюза за правата на работниците. Централните улици на арменската столица Ереван бяха блокирани от 20 000 протестиращи. От разпространените в интернет кадри става ясно, че преобладаващата част от демонстранти са студенти. Заради блокирането на движението на пътя към летището, пасажирите се придвижват пеша. Вчера парламентът на Армения не гласува за утвърждаването на опозиционния лидер Никол Пашинян за министър-председател на страната. В подкрепа на кандидатурата, която беше единствена, гласуваха 45-ма от депутатите при необходими 53 гласа «за». Против гласуваха народните представители от управляващата републиканска партия. Привърженици на Пашинян предупредиха законодателите в парламента за сериозни безредици, ако не го изберат за премиер. Съгласно Конституцията на Армения, след 7 дни трябва да бъде проведено ново гласуване. Ако и при втория опит не бъде избран министър-председател, ще се стигне до разпускане на Националното събрание. След новината, че Пашинян не е избран, привържениците му заявиха, че ще организират демонстрации в Ереван до неговата победа. Чистач на международното летище Инчон в Южна Корея намери златни кюлчета на стойност 327 000 долара в кофа за буклук. Полицията е успяла да идентифицира собственика на съкровището. Той е от корейски произход и се смята, че се е отървал от кюлчетата, тъй като се е боял да не бъде хванат, докато ги пренася. До момента мъжът не е предявил претенция към златото. Според южнокорейския закон, срокът за това е 6 месеца. Когато той изтече, златото ще стане притежание на човека, който го е намерил. Дори собственикът да се появи, чистачът на летището има възможност да задържи от 5 до 20% от пазарната цена на скъпоценния метал. Ако бъде установено, че златото е свързано с престъпна дейност, неговият откривател няма да получи нищо. Това беше по-важното от Велико Търново и региона. Повече новини ще намерите на сайта ни tvn.bg. От мен Ина Виденова и екипа ни. Спокойна нощ!